Утре в Община Разград ще се състои публичното обсъждане на бюджета за 2018 година. Общия му обем е в размер на 40 милиона 112 хиляди лева. С близо 2 милиона и 900 хиляди повече е държавната субсидия. Тя е определена съгласно закона за държавния бюджет на Република България на база на натурални показатели и едини разходни стандарти по функции и е в размер на малко над 22 милиона и 800 хиляди лева. В проекта за бюджет е включена част от преходния остатък в държавната дейност за 208 000 лева. Разходите за тази година са планирани в три направления. За държавни дейности – 23 милиона лева, за местни – около 15 милиона и 500 хиляди и за дофинансиране – близо 1 и 700 хиляди лева. През 2018 Община Разград ще осигурява по 50 хиляди лева на две училища за разходи, свързани с преместването и настаняването на професионалната природа математическа гимназия Академик Никола Обрешков в сградата на средно училище Христо Ботев. Предвидени са 12 хиляди лева за маломерни и слети паралелки в три села от общината, както и 20 000 за участие на деца от спортното училище в националния международни състезания и тренировачен лагер. 10 000 лева са заделени за подпомагане на регионални исторически музеи за разкопки. По 5 000 лева ще получат художествената галерия и читалищата при заявена от тях необходимост за покриване на непредвидени разходи. Общината ще даде и 50 000 лева за ремонт на сградния фонд на ученическото общежитие.